Радио Бинар. Здравейте, здравейте! Започва рубриката Лично дело с мен Бела, в която се опитваме да майсторим разни мъдри мисли и, разбира се, повечето пъти не ни се получава, но пък се трудим за вас всеки понеделник, без предишния, когато бях болна. Спомните си, имаше повторение. Сега второ издание на Лично дело. Посветили сме тези оставащи минути, около 10, на таблици, табели, графити, всякакви надписи, но този път в три определени много близки на нас страни: Македония, Сърбия и Босна и Херцеговина. Супер типична балканска музика, както чувате от колегите от Субфактор. Благодарим и започваме по същество. Та това, драги мои, е място за целуване. Белград, Сърбия. Между другото, български екс-войници споделят за сходни квадратчета. Ето Милен е бил войник, сигурна съм, пред наборната комисия, но, разбира се, с друга цел и слава Богу. Мен ми се струва адски романтично или романтично, както би трябвало да се казва на сръбски. И, но не повече от следващия надпис. Накрая, ето виждате, накрая ще се окаже, че нашите съседи са много по, как да кажа, любвеобилни от българските графитери. Но да видим. Следващото. Гледайте какво става сега тук. Любовно обяснение от Авала, близо до Белград, Сърбия. В свободен превод. Така, помагам за тези, които не се досещат, за да се усети, разбира се, силата на посланието. Без тебе всичко е нищо, а с тебе нищо е всичко. Страхотно. Разбира се, има и конкретни хора, които си барат сериозни неща. Това е живота в крайна сметка. Стационарен номер или мобилен, не знам. Но всичко е ясно. Е, сега какво да ви кажа? Винаги има по една змия, която да ви се увие. Това в крайна сметка за нашите приятели от Македония си е еталон за красота. Избор на убавица, мис змия 2012-та. Топ 10 кандидатки, Ориентал шоу, супер награда, игра. Звучи забележително, за съжаление сме го изпуснали. Продължаваме с нещо много важно. Акцента на тези избрани от мен снимки. Това го подкрепям напълно. В Охрид на билбордове дават житейски съвети. Просто следвайте го това правило. Според мен наистина ще имате супер приятелство, ако следвате правило номер 7. Защото иначе се случват такива неща. Много ми хареса този висок напон по-скоро, на тази табелка, която при нас изглежда горе-долу по същия начин, но, разбира се, надписа е друг. Преодолявайте високият напън на приятели и бъдете добри. Добри бъдете, защото това е хубаво, носи радост, и подкрепяйте откровените хора, какъвто е този дядо Коледа от Босна и Херцеговина. Той, миличкия, е в нужда. Ето, виждате сами каква е нуждата. Това, разбира се, е специален поздрав за всички пушачи, които бленуват за такъв тип табелки. Уви, тук няма да ги срещнете, поне не често. И винаги може, сега тук сами си четете това нещо, което е на цистерната, но тук, както проучих, това си е питейна вода. Така се оказва. И ще стане дума, разбира се, и за коли, и за паркиране, като гледаме табели наляво и надясно в Македония, братска Сърбия и Босна и Херцеговина. Ето едно чудно местенце в Сърбия, близо до Белград. Какво му плащаш? Бих казала нищо.
и плащайте, защото нещата могат да станат радикални. Показвах ви миналия път такъв тип надписи. Тук се тепаме, там се тепаме. Всичко е почти едно и също. Иначе, какво да ви кажа, винаги може да си вземете по един Citroen. Аз бих си взела, Ивето би си взела, Милен би си взел. И да се радвате на живота, да си направите една лимонада и всичко да е наред. Снимките, които видяхме, са от любимата ми страница Балканите в надписи, табели и графити. Посетете я във Фейсбук, ако имате Фейсбук. Благодаря на Ивето, благодаря на Милен. Лично дело номер 2. Надявам се да се множат делата, личните, нали? И да се виждаме всеки понеделник с тези интересни табели, графити и надписи. Ще се пренесем, разбира се, и към Западна Европа. Вярваме в техния потенциал. До нови срещи от мен, Бела, на binar.bg. Радио Бинар.